парчета от реалността. След като срещнах Марио, просто вече за мене не съществуваха други мъже. Единственият беше Марио, който бях решила със сигурност, че ще бъде баща на детето ми. И бех 100% сигурна, че ще имам дете от него. И така година след като се запознахме, ние се познахме, като започнахме да живеем заедно, се появи Марти, моето най-голямо щастие на живота ми. И Марио реши да ми подари кон. И решихме тук един колега, който има в Сливница, внасяше коне от Холандия и купихме Зиволинус, необязден още, но със страхотна родова линия, с един от най-добрите бащи в Холандия за това време. Започнах да го язда, обязди го, започнах да го готвя за състезание. 7 месеца след като го обяздих, решихме да отидеме в Елена, имаше едно състезание много голямо за млади коне по скачане на препятствия. И така влезаха да скачат. Аз бях си спомням, може би 15-ти стартов номер. Бяха около 60 коня. И скочих паркура без грешка, което беше за мен много странно. След това имаше още 6 препятствия, които бяха по-високи. И подкарах с някаква невероятна газ. Карам. Викам, сега трябва тук да карам напред, защото искам да победа. Вътрешно си викам, трябва да го направя заради Марио. И заради Марти, естествено. И в един момент, нали, финиширах и някакво страхотно време, добро, но имаше още 30 или 40 участници или колко беха до края. И през цялото време трепера и до края никой не подобри времето ми. Така станах първа. Кмета на Елена си спомням, той ми връчи наградата и купата. Бех страшно щастлива, просто това беше състезание, първото състезание за млади коне с Зиволинус. Мога да кажа, че отидах в Фербанаси с 40 хемоглобин, което означава, че съм почти на границата на живота и на смъртта. И се състезавах с този хемоглобин. Просто. И станах втора и въобще не си личеше, че съм с такъв хемоглобин. И една година или колко, не, 6 месеца след това влезах за сложна операция, която бех колко? 2 седмици на кръвопреливане и бех между живота и смъртта. И така оцелях и след като излезех от болницата, 1 месец след това пак участвах на състезанието. Имах страхотна миома. Това е заболяване при жените, което трябваше да се оперира. Тя беше 10 кг. Аз нямах възможност да оперирам, защото нямаше на кой да остава конете. Пак конете и Марти. И така непрекъснато падах и надолу, и надолу, и така с хемоглобина, и с 30 хемоглобин влезах в болницата. И даже няма да забравя доктора. Това беше преди 2 години операцията. Доктора каза, че с такъв хемоглобин мъжете умират. Вика, нямат човек с такъв хемоглобин да живи. Викам, доктор, аз сутринта правих 200 коремни преси. И той, защо? Викам, ми корема ми расте. А той вика, Ангелина, тая миома е 10 кг. 10 кг. Представяш си с какво нещо съм ходила и яздела в корем. И съм се състезавала. И така. И оживях обаче. Обаче. Да. 3 години. Да. Се лекувах с билки. Като олигофрен. Като, да. Интелигентен човек. Знаех и се лекувах с билки. Страх ме беше. Първо ме беше страх, второ си мислех, че мога с билки да се излекувам. И ме беше страх. И не само за мене, за Марти, за конете, за всичко. Ми накрая Марти го гледаха чужди хора, защото нямаше кой да го гледа. Майка ми е на 86. Аз бех 2 седмици в болница. А бе ужас, да не говоря просто. Аз нямам празници. Аз язда всеки Божи ден. И работя всеки Божи ден. За мене няма 31-ви, Коледа, Нова година. И така, една Нова година, вече не си спомням кога. Да, спомних си точно, да, спомних си много добре. Жоел беше даже тук. Жоел беше дошъл точно тогава, да. Точно тогава беше тук. И точно тогава се случи това. Значи аз яздех, 9 часа сутринта беше. Той си беше останал. И даже си спомням, че след това и той дойде да ме вземе от болницата. И си язда аз. И кобилата, да, спомням си кобила Целеста яздех. Явно се е подхлъзнала, не знам какво е станало. И аз съм паднала.
падам от нея, тя се подхлъзва, падаме, може би и заедно да сме паднали. И в 9 сутринта, слава Богу, влиза в манежа на моята най-добра приятелка Екатерина Джорова, мъжа и лицево-челюстния хирург доктор Джоров. И поглежда във ъгъла, кобилата седи и ме души, аз лежа и не дишам, лежа. Отишъл до мен и казва: Ангелина, какво става, Ангелина? Въобще не му отговарям. Отваря ми устата, добре, че може, извадил ми езика, закараме в Пирогов и комоциум и така. Но не беше тежък комоциум, слава Богу. Подържаха ме малко, доктор Жоел Пласманс дойде да ме вземе и вика: аз за това ли идвам ти да падаш? Викам, това са нещата от живота. Най-добрите ми състезатели в момента са Ани, Стайкова, Александър Василев и Ния Копоева, които най-много язди от тях Ани. И е най-добрата, естествено. Даже тази година стана шампион на Тодоров ден с една кобила перфектна, която е една невероятна кобила, чисто бяла. Сашо е много добър също. Тази година стана на Тодоров ден втори пък той. Той язди Шеймъс Бой, един ирландски спортен кон, който е невероятен. Той даже беше преди той да го язди, беше собственост на внучката на актьора от близкото минало Хиндо Касимов и на водещата Мария Кисимова. Другата ми добра състезателка, тя е по обеска, тя е много маничка, още е на 10. Ния Копоева, тя се състезава на обеска и тази година, не, миналата година става първа на обеска. Тази година не се състезава, защото малко родителите се плашеха от коронавируса и сега започна отскоро да язди пак. И са страхотни, яздат невероятно, яздат всеки ден, много талантливи са и много обичат конете, което винаги идват при конете с моркови, с награди. А пък семейството на Ния Копоева ми помага винаги невероятно много с каквото може, защото в момента издръжката на конете ми е страшно трудна. Те са едни хора, които са с големи сърца. Вече няма такива, вече останаха много малко хора, които са човечни. А човешкото не трябва да го губиме, защото трябва да се учим от животните. Те, при тях е чисто всичко. Докато ние хората сме много по-различни от животните. Трябва да се учим от тях. С животните няма как да му кажеш на животното: днеска няма да ядеш, днеска няма да те подкува, а това всичко са разходи. Просто няма как. Понякога, честно да ти кажа, Марти гладува, за да ядат конете, което е грехота, което не е добре, но това е. Няма как. Няма как. Ето го, преди малко го видя, той слезе с храна за котките, защото тук имаме и котенца, които храниме. И се стрема и него да го науча на това да се грижи за животните, защото който храни животно, той храни себе си. Това е. Това е една поговорка, която е много вярна. Който храни гладно животно, храни себе си. Да много чуят повече хора този призив и да успеят да помогнат. Не знам. За животните бих дала всичко. Както и до сега съм давала, както и няма празници, няма делници за мене. За мен е важното животните да са добре, да са щастливи, да са нахранени, да са добре. Това е. Конният спорт изисква много пари. Пари. Това е спорт на парите. Това не е спорт. Без пари не става. Мене също много ми се състезава още, обаче като нямам пари за кон, скъп кон, нямам време да се подготвим, защото за да се състезаваш, трябва да тренираш като луд. Трябва да тренираш много, трябва страшни възстановителни средства за конете, трябва хиляди неща. Просто пари. Конният спорт е пари. Това е. Петър Манджуков и сина му, забравих как му беше Манджуков, двамата. И няма да забравя, имаше тук тренировки на базата. Аз го учех да язда и него, плюс всичките величия. И той ми казаше: Ангелина, няма да ми се караш пред хората, тихо на ухо ще идваш да ми кажеш. Викам: да, на ухо. И като паднете, викам: то се казва веднага на момента, защото това е опасен спорт. Също, ето тук на тревата, защото това беше цялото, не само автобусите, тето беше нашо на базата трева. И Филип и Елена Димитрови препускаха тук. Учих ги да язат на тревата, те винаги на тревата искаха там да язат. И един от техните, огромен, може би около 100 кила, бодигард, вика: Ангелина, какво ги учиш? Я дай да се кача на един кон да видиш как язди. Аз викам: не дей, ще те хвърли това. Викам: без учител не става, без да се учи. А, няма да става, я ми дай. И като му набия ночи в те коня, няма ти кажа какво падане направи охраната на Филип и Елена Димитрови. Ангелина,
Ти си била права, викам, да, права съм, това е положението. Знаеш какво? Не било, било лесно. Глупости, въобще не е лесно. Така, също и този Станислав Лем, няма да ти кажа посланника на Полша, той какво падане направи, учих го да скача. И на една тренировка коня скача, той излита, пада и като се хвана за ръката, и аз понеже винаги съм била такава, нищо ви няма, нищо на всичките, качвайте се, нищо ви няма, нищо ми няма. Викам, качвайте се, изкачвайте пак, нищо ви няма, господин Лем, качвайте се, той скочи всичко, прибира се и ми звъни вечерта, Ангелина, щупена ми е ключицата. Викам, значи ми е имало нещо. И така, той след това от Полша ми се обажда, въобще много добри отношения останаха между нас. Много, много посланици яздаха при мене, сумът и посланници. Обаче, времето беше друго. Целият политически елит, всичките беха при мен. Съвсем различно е вече времето. Времето е... Ездата е много труден спорт. То си изисква първо баланс. Второ, всички, абсолютно всички мускулни групи натоварва. И трето, да не те е страх. Най-важното прави, защото е страшно. Защото много хора ги е страх. Така че... Мечта си пак да стана шампионка. Да, пак да стана първа на обеска, но... Отдавна не съм ставала първа. Много обичам да съм първа. Това за мен е нещо невероятно, защото съм добра. Всъщност не съм добра, упорита съм. Съм куче. Защото това е кон, това е живо същество и никога не знаеш къде си. Плюс всичкото. Той както е така му чистиш крака, може и муха да му каса и да ти дури един шут и да ти разбие. Мен ми е разбивал носа с удар. Така че, не, познавате. Кон, той няма тук никой. Той има памет. Памет. Друго нищо. Ритът, естествено. Ритът, аз за какво се паза като влизам в бокса, защото не знам и най-добрия рита. Това е, кон е, животно е. Животно, край. От тук нататък вече. И то е 500 кг. Не трябва да падна, не трябва да пада. Викам, как няма да падне, като това е опасен спорт. Това е най-опасният спорт в цял свят. И той така ме гледа, викам, и какво дъщеря ми може да падне? Викам, да, може. Това е конен спорт, това не е шахмат. Опасен, много опасен. Край, не искам да говоря.